Според мониторинга на Института за социална интеграция и Фондацията за европейски прогресивни изследвания, дебатът за или против електронното гласуване е бил неконструктивен и без особена алтернатива, а застъпниците на отговор за електронното гласуване са били около 70% повече от тези против. Тези с позиция да наблягат повече на емоциите, на символите, на до някъде парадоксално и на патриотизма, защото те самите хора са известни в публичното пространство с това, че обикновено заемат едни по-глобалистки позиции. Интернет-платформата, която предоставя информация за референдума, съдържа анализ на медийните публикации и предоставя на потребителите цитати от дебата по темата за референдума. Взети са предвид тезите на 28 организации, които застъпват отговор да, и 11, които отговарят с не. Нарушенията, регистрирани от Института за социална интеграция, включват сигнали за откъснати бюлетини от кочан и за трудности, срещани от гражданските организации при получаване на протоколите. От Института алармираха и за подмяна на членове на СИК в последния момент и за неносене на баджове от застъпниците. Членовете на секционните избирателни комисии също не са достатъчно добре подготвени. Да, има обучения, които провежда ЦИК, но те се оказват недостатъчни и също така ние си мислим, че е крайно време може би да се въведе и някакъв тест накрая за тези, които заемат позициите на председател, зам-председател в секционните избирателни комисии, могат ли действително да попълват протоколи. От института предлагат да бъде намален прагът за необходимия брой подписи за свикване на референдум. Медийните пакети да бъдат в натура вместо заплатени, а срокът за събиране на подписите да бъде удължен.